Нескриваема морска панорама, 4 спални лукс, който заслужавате. Това място може да бъде вашия семейен дом. Добре дошли в Кранево. Само на 25 минути от Варна, но сякаш сте в друг свят. Чист въздух, спокойствие и изглед, който никога няма да ви омръзне. Къщата, двуетажна и модерна, с РЗП от 280 квадрата, направена със смисъл за комфорта на вашето семейство. На първия етаж огромна всекидневна трапезария и кухня, която събира всички на едно място. Горе 4 светли спални, включително родителска с баня и тераса към морето. Място за всеки член на семейството. А дворът – 660 квадратни метра свобода. Място за барбекю, кътчета за отдих и релакс. Децата ще има къде да играят, а вие къде да си почивате. Обадете се на посочения телефон, за да насрочим оглед. Това не е просто къща. Това може да бъде вашия начин на живот.